Днес ще ви покажа какво трябва да се направи, за да се сглоби един казан от този тип. Пред нас е модел на една доста известна марка Vevor, 70 литров казан за ракия от неръждаема стомана. Така че, нека да започнем с сглобяването. Това се използва, когато не се прави дестилация, а когато в казанът се слага материал за ферментация. Капака се слага тук и върху него се слага директно скоба, за да бъде запечатан и разбира се, въздушният клапан. Това е. Ако искате домашен казан за ракия, посетете нашия онлайн магазин mobile1.bg. Може да видите долу в описанието. Този 70 литров модел може да го откриете на страхотна цена, като напишете отгоре в търсачката кодът на продукта 55323.